Сега продължаваме на здравна тема. Само през изминалия месец черната хроника в новините добави още няколко разтърсващи случая. Палешна сграда в Божурище, четворно убийство в Каспичан, стрелба по полицай в София. Всички те станаха в различни дни, в отдалечени едно от друго места. Жертвите от всички тези инциденти надали се познават. Но между тях има нещо общо. В дъното на инцидентите се предполага, че стоят хора с психични проблеми. Невидими ли са психично болните и защо им обръщаме внимание само тогава, когато се стигне до тежък инцидент? Ще коментираме с директора на Държавната психиатрична болница Свети Иван Рилски, доктор Цветослава Гълъбова и психиатъра доктор Анета Аничкина. Но преди това, нека да си припомним последните случаи. Полицай беше ранен тежко при стрелба в София. Служителят на реда е прострелян в главата, след като се отзовал на сигнал за насилие. Извършителят, който е психично болен, е задържан. Стрелял е по полицая Георги Йовчев с преработен газов пистолет. Тази сутрин в къща в Каспичан бяха открити 4 трупа, всичките членове на едно семейство. Има и арестуван за престъплението съсед и роднина на жертвите, който е на 63 години. А голям пожар стана причина за смъртта на един човек, като изпепели домовете на няколко семейства в Божурище. Късно с нощи се запали и стара жилищна кооперация, а битката с огъня продължи през цялата нощ. Все още няма яснота за причините за пожара. Първоначалната версия, по която работят от полицията, е, че се е самозапалил психично болен човек. Всичко това бяха откъси от новините, но новина ли е за вас това, което видяхте преди малко? Новина ли е, че има психично болни, които са на свобода, много често дори не се знае кои са и може да се стигне до тук, до къде се стигне? Не, това, което се случва, не е новина, но държа да подчертая, че не съм съгласна с израза, които са на свобода. Те трябва да са на свобода, те не са престъпници. Те са белязани с много тежки заболявания и ние трябва да се грижим за тях. И не е проблема, че те са сред нас, защото сред нас им е мястото, както на всички останали хора. Проблема е, че те са в този вид, в който ги виждаме, че липсва държавната грижа за тях, защото да, те наистина изискват много грижа, изискват система от грижи, които нашата държава не предоставя и за това много често стават обект на инциденти. Отново държа да подчертая, те не са хора, които генерират проблеми, а хора, които имат ужасно много проблеми. Добре, хващам се за думата свобода, за която вие заговорихте, да приемем, че тяхното място е сред нас. Как тогава трябва да успокоим хората, които живеят в близост до подобни хора с сериозни проблеми? Има ли някой от страна на институциите, от страна на лечебните заведения, който да следи за тези хора? За това пият ли си те лекарствата? Как върви тяхното лечение? Ако въобще са попаднали на лечение преди това? Не. Няма кой да следи. Това е социална грижа. И ние, професионалистите, го повтаряме непрекъснато. Лечението на психичната болест може да се провежда извънболнично и вътреболнично. Вътреболничното лечение води до подобряване обикновено, след което пациента бива изписан. Извънболничното лечение липсва така, както трябва и както е в Европей. Добре, ако прием, че извън болничното лечение липсва, болниците ли остават единствения вариант за психично болните у нас? И има ли достатъчно места в болниците, за да могат да бъдат приютени всички хора с проблеми, въпреки че отново казахме, че всъщност мястото им е извън болниците? Получава с някакъв парадокс? Не е парадокс. Когато човек е влошен, когато състоянието е обострено или е нововъзникнало, говорим за психози, е съвсем естествено човека да постъпи в болница, състоянието се овладява и той бива изписан, както при всякаква друга човешка патология. Проблема е, че след изписването нашите пациенти имат нужда от психосоциална рехабилитация. И именно този комплекс от грижи липсва. Иначе в болниците има достатъчно места, поне моето мнение е такова, че като брой легла на нашето население, те са колкото трябва, около 4300, има достатъчно места. Тук е мястото да кажа, че има един друг много голям проблем, отново свързан с безхаберието на държавата, че в психиатричните болници, в 12-те държавни психиатрични болници,
Има едни пациенти, които ние ги наричаме трайно настанени, много срамежливо ги наричаме така. Това са на практика живеещи в тях психиатрични пациенти. Държа да подчертая, че психично здрави в болниците няма. Психично болни хора са безспорно, но с тежки социални проблеми, измамени, останали без жилища или пък близките им не ги искат, не можем да ги изпишем и те живеят по над една година. Имаме пациенти, които са настанени по един член 89 от наказателния кодекс за извършени тежки противоправни деяния. На практика и те са неизписваеми и всяка година те са около 250-300 души, трайно настанените. Трайно настанените са проблем обаче само на държавата или на техните семейства, които често било то от срам или от страх, не иска да ги приемат обратно в своите домове. Единствено държавата ли е тази, която трябва да виним в този случай? Сега държавата е длъжна да осигури възможност те да бъдат настанени в социална институция. Държавата е длъжна да направи така, щото да се задължат близките да ги гледат. Явно, че не се прави. Да приемем, че в блока, в който живеем, подозираме, че някой от нашите съседи има психично разстройство. Какво трябва да направят хората? Имат ли какво да направят самите те или трябва да се чакат близките, за да подадат сигнал към съответните институции? Трябва да се знае, че психичното разстройство не изглежда по един и същи начин. Психичните разстройства са различни. Има психични разстройства, с които хората не пречат на никого. Пречат на себе си и така живеят в трудности. И такива психични заболявания, които се експресират по-буйно, по-така забележимо в обществен план. И хората естествено се страхуват, естествено се настройват. Тая позиция, затворете хората, които имат психични болести, е обяснима в обществен план. И понеже сега се обсъжда напоследък допитване, обществено допитване за това дали трябва да има регистър или не трябва да има регистър, отговорът е ясен. Хората ще гласуват за това да има регистър. Държавата е тая, която трябва да поеме грижата за психично болния човек. Навсякъде е така. Какво трябва да направи държавата? Нека да назовем някои конкретни мерки според вас. На първо място трябва да се приеме работещ план за действие. Ние имахме един много хубав план за осъществяване на националната политика за психично здраве 2004-2012, но нищо не се направи. Трябва да се създаде една мрежа от дневни центрове, в които нашите пациенти да бъдат занимавани, терапевтирани. Трябва буквално една армия от психолози и социални работници. Трябва да се създаде формата водещ на случая. Това е човек, който има 10-12 души, за които се грижи, които имат пряка връзка с него, подсеща ги да посещават лекар и движи битовите им дела и така нататък. Трябва да се създаде информационна система, аз лично не я наричам регистър, която информационна система е много важна за нас. Но не за да бърка всеки в нея и да твърди, че е за служебно ползване. Информационна система, която ще ни даде много верни и точни данни. Говоря за тежките психични заболявания, психозите, тези финансово емките заболявания. Какво, колко и как се боледува. Те, слава Богу, са със стабилен процент, няма тенденция на нарастване там. И тогава ние ще можем да планираме здравни разходи. Знам, че тая дума вече е скверна планиране, но ние ще можем да планираме. Както в Националния раков регистър знаят колко новозаболели да очакват, така и ние ще знаем колко новозаболели всяка година, по колко пъти средно статистически постъпват в болница, колко струва това и колко пари да кажем, че са ни нужни. Защото ние на този етап знаем, че системата е тежко недофинансирана. Обаче ако един финансист, който борави с пари, ни попита, добре, колко? Ми ние не знаем колко. Именно защото тази информационна система я няма, аз тайно се надявам тя да е част от единната информационна система в здравоопазването, но категорично искам да подчертая, че според мен до нея трябва да имат достъп единствено и само психиатри и администраторите и. Тази информационна система или регистър, както се нарича в момента, в какъв вид изглежда в момента и какво ви притеснява
по начина, по който се предлага сега. В момента се че обществено обсъждане обаче за въвеждането на такава, ако не греша. Какви са основните ви притеснения, защото дълго време се говореше за това, трябва регистър, за да знаем кои хора с какви заболявания са. Сега се говори по друга тема, именно регистър може и да има, обаче той не трябва да функционира по начин, по който се предлага. Къде е проблем? Влизането в регистъра е нарушаване правата на психично болните. Знам, че за да заведат един нарушител на закона за движение по пътищата, да вземат кръв за изследване на алкохол в болнично заведение, искат неговото съгласие. И ако той не го даде, не му вземат кръв. В такъв случай трябва да поискат съгласието на пациента, който би трябвало да влезе в регистър. Ако той даде съгласието си, да. Притеснява ли ви, че много хора от страх да бъдат отново социално изключени или че това ще се разбере, няма да иска да попадам в такъв регистър, съответно няма да потърси помощ? Да, така и аз затова пак казвам, че смятам, че трябва да бъде информационна система, до която да имат достъп единствено и само психиатри и администраторите. Защото в така предложените промени мен лично ме смущават две неща. Първото, написано е, че в него ще попадат хора, които са пролежавали в психиатричен стационар. Но в психиатричните стационари, освен хора с психози, които биха могли да извършат нещо опасно или са имали някакво опасно поведение в миналото, понякога отиват и хора с тежки затегнати депресивни разстройства, тревожни разстройства, затегнати панически разстройства. Абсолютно необосновано е, ако има регистър във вида, в който хората си мислят, а не информационна система, те да попадат там. И второто, което много силно ме притеснява, даже повече от първото, е написаното в проекто закона за служебно ползване. Да, наистина е предвидено след това да се създаде наредба от нашето министерство, която да регламентира обстоятелствено нещата около този регистър, но имам съмнение, че ще остане тази дума за служебно ползване и изведнъж претенциите, че всички го ползват служебно, ще станат много. Това ще бъдат полиция, прокуратура, частни съдебни изпълнители, нотариуси и така нататък, против което съм абсолютно категорично. Нямат работа там. Каквато информация да трябва на гореизброените институции могат да я получават през администраторите или през психиатрите, през определен ред. Даже смятам, че и другите специалисти, лекари не трябва да имат достъп до тази информация. Категорично съм против това. Заговорихте обаче преди малко за финансиране на системата. Знаете, това са месеците, в които се обсъжда бюджета за до година. Вече започна да се коментира и нов вид на здравното осигуряване, което да влезе в сила след няколко години. Вие виждате ли се като част от тези процеси? Ако трябва да искате за следващата година нещо от държавата, какво бихте поискали? Висок бюджет за опазване на психично здраве, защото държавата трябва да се грижи. Така, опазването на психичното здраве не е проблем на Националната здравно осигурителна каса. Доктор Гълъбова е казала много пъти, няма пътеки в болничното обслужване. Поради тази причина имаше една идея да се разкрият психиатрични отделения в общите болници. Мотива на директорите на тези болници да отхвърлят това предложение е, че няма как да бъдат финансирани, няма пътеки за психиатрията и те ще тежат финансово, икономически на цялата болница. Иначе, за огромна част от пациентите, това е най-добрия вариант да бъдат лекувани в рамките на болница с вътре всичко в нея. Доктор Гълбова, защо се усмихвате, когато заговорим за пари? Защото 12-те психиатрични болници, аз съм директор на една такава, са на така нареченото финансиране тип исторически бюджет. За тези, които не си спомнят, така се финансираше здравоопазването до 2000-та година. Тоест дават се едни пари, неясно как изчислени, индексирани с неясно какъв индекс, и тези пари ти казват, оправяй се, имаш едно перо заплати, едно перо издръжка, от издръжка към заплати не можеш да прехвърляш, от заплати към издръжка можеш края на годината. Това е бюджетното финансиране и това е. И те, разбира се, са мизерни.
Останалите психиатрични структури, тъй като са търговски дружества или част от търговски дружества, се финансират по методиката за субсидиране на лечебните заведения на Министерство на здравеопазването. И на тях парите не им стигат. И там са определени наясно как някой е решил, че по толкова лева на ден, 50 или 60, не знам какво е числото сега, това всяка година се актуализира. И те са ужасно малко. И отново стигаме до това. Тежко недофинансирана система, безспорно. Но ние не знаем с колко е недофинансирана. Нали, ако кажем два пъти, ми то може да се окаже, че са три пъти тия пари, които ни липсват. След това в тази новата стратегия, която се подготвя, аз лично отново не виждам нашето място, защото ние сме извън клиничните пътеки, това е ясно. Отново с един неясен мотив, ами много от психиатричните пациенти са здравно неосигурени. Е, колко са ми, пак никой не знае. А в извънболничната помощ, към която доктор Аничкина от много години активно работи, ние сме, може би, не знам, мисля, че сме единствената специалност без високоспециализирани дейности. Да. Психотерапия в България се прави единствено и само платено, за който може да си я позволи. А има много-много състояния, за които не е нужно да блъскаме човека с хапчета, а да направи психотерапевтичен курс. В Германия мисля, че са 100 часа, които касата поема. У нас такова нещо няма. Няма регламент на професията психолог. Така че в тази нова стратегия аз лично не виждам нашето място все още, защото за сега тя е на идейно ниво, концептуално ниво, доколкото схващам. Подробности не са изложени, но твърде много неща ме притесняват вече като данъкоплатец. Завършваме този разговор с начина, по който го започнахме, именно, че очевидно ще ни се наложи да го повторим, защото всеки път всичко изглежда едно и също. Надяваме се все пак на промяна. Събуди се продължава ето как.